Бях с протези, крайно неудобни, фалшива история, мъка, просто невероятен екип. Направиха упойките и така нататък и след това абсолютно никакви болки. Казаха, че мога да се храна веднага. Казвам се Бойко Узунов и след дълги колебания реших някъде да направя нови зъби, нови неща, защото бях с протези, крайно неудобни, фалшива история, мъка. Бях се наплашил от другите импланти, не базалните. И ми казваха, че не може да стане и случайно се заговорих с една моя позната, Рози се казва, която е била тука и ми разказа надълго и на широко за какво става въпрос и без никакви колебания обадих се, насрочиха ми дата за преглед, дойдох, назначиха ми час и ден и с малко свито сърце все пак, защото човек не знае какво ще бъде и какво ще стане. Дойдох тук, ме приеха просто невероятен екип. Доктора Слънчев, станахме приятели с него. Със свито сърце седнах на стола, направиха упойките и така нататък и след това абсолютно никакви болки, докато се интервенираше, ако мога така да кажа. Екипът точен, всичко нормално. Приключихме за една седмица. Казаха, че мога да се храна веднага, още докато опойката не е минала и така нататък, но просто се чувствах се прекрасно. И какво да ви кажа, 2 месеца минаха от тогава до сега. Все едно това нещо, което ми е поставено, е мое. Никакви болки, нищо и какво да ви кажа, ставаш друг човек. Можеш да се нахраниш нормално, можеш да се усмихнеш и това са нещата. Но екипът е страхотен и съм огромно благодарен на доктор Казен и неговия екип. Дай Боже да има такива повече хора като специалисти като него. Доторе, обичам те, Доторе, страхотен си.